Ти ще почнеш да ли идват от фак, ще ми... The fuck? Колко пауър имаме? 650, а. Бате, не, реално не спи, не спи, мене, мене, този, виж ми факшена, вече ми подариха ми го. Един приятел ми го даде. С колко FPS си? А, същика. Аз съм 300 нещо. 100 и нещо съм. Аз съм си го направил 120 нарочно, защото не ми... Не, не, това не е реално. Направи си го на максите. Това не е реално. А, тако е... В момента съм с 150, ама това... Да, ма върви се едно с по-малко, нали? Да, тъп е тъпия пак, заради него иначе съм... Не, не заради пак, а заради самия ен, заради трапа, е смисъл. Аз заради аз двете нещо във ми. Върви се едно с... Е, ще си го става на 120, добре ми. Е, добре. Аз сега аз 290. То може и за това да ми лагва, нали? Да. Охо, увеличавам го на макса, нали? Аха, аз никога не си го ставам така, бе. То само, само като почнах Minecraft ми беше така в началото. Нещо така са ми казали, че така е по-добре, а то ли, брат? Аха, аз не... Не, аз не говорих го сам така. Окей. Ето сме, че си го ставам 120. Че да пусна стрима, ако искаш ти го пусни. Ами, прати линк. Че ще го прата в скайпа. И това новото ми бюро, днеска си го купих, ам доста добро. Такова, много вечен човек. Точно за клавиатурата ми, мишката ми. Аз в момента съм с една по-малка мишка, дето е 5 лева от това. От лечето. Садера. Кво? Остана се садера. Е, тук е, просто не ми си игра с нея. Не съм пуснал стрима още и вече стана. А не знам, като ми се предлага да разят. Тя вече ми е на месец някакви. Се взема ли като така, карпя като на Steam мишката Logitech нещо. Не знам, мога да взема. Мога да взема. Не, мамбата е за житър. И е нагата така. Абе, няма смисъл, аз няма си хъба повече пари за мишки, защото... Е, не бе, говоря като се... Ама тая тадъра ми е добре, защото аз... Говоря като се щупи тая. А, да, и аз. Аз като ми се щупи тая... Нека ме пита кога ще стримвам и аз. Искаш да стримваш него ли? Не бе, нека ме пита кога стрим, кога, понеже аз стримвам в Twitch обаче. А, няма в Twitch то по-тъп. А, не, там ми е направил брат ми с фотошопени раути. По-тъпо ще ти покажа. Напиши Twitch, кога ще спи при 20. Знам какво бе, аз знам какво се прави. Аз знам, аз мога да го направя само. Не ми трябва това, тъпо е, няма хората да бият хубави пипи. Там за информация. Гледам едно клипче сега на един пич и направо го правя. Аз просто сложим една мечка и съм си... Пратиш ли линка в това? Ма ти го... Аз ти го пратих? А, да, да, видя, видя. Я леко се... Ти искав... Такъв се. Намали звука само, че се чува от стрима супер силно, аз сега го видях. Да, ти много силно се чуваш, между. Не знам, що. Я сам пробвай, че... Я намали си малко микрофона. Сега? Я пак. Сега? Същото е. Не, не. Аз в момента говоря от микрофона, от камерата, бате. Я намали микрофона до Макси го леко път. Ето е от камерата, бате, аз нямам си идея как се намаля. Ми мръди го от тебе. Некъв ми чертурс. Не знам, аз съм... Той моята да... камера е някаква, брат, дето... просто нямам думи. Хайде да скачаме, защото някакви да скоча ви да ги бием. Да, да, да. Ели, само скочи... Не, бе. Ма те май са тимарите. Абе тия са ми тимари. А да, не съм тим, ама ти дал ми е тим, ама това демерат ме беше предал и ще го убия сега на бъде. А ти го убия, аз няма го убия, че ми е тим. О, добре, ами. И аз не го убия, ако ме почне... Е, тогава ще го убиеш, то ми те са ми трусти. Не съм офицер. Ето ще го хитне. Чай. Искаш ли да сме, да, ние сме труси без това. Чай. Аз се падам малко учи, на мен те се отрапваш тук. Се фърна. А, грина е това. А грина ще бие ли тебе? Явно да. Бяха ти им преди маса явно, понеже го размазах на това. Понеже... Айде, той да е ме рада, защо ме будно тъпи му трап, тъпи? А, те два ме наливат, фък. Ще му напита да му напишем. Тази перо е, брат, тази перо е. Това на стрима ако си. То защо ни бутна, бе? Не знам, но сега ще ме гонат. И я кажа на Гринфингър да не ме бие.
Прави това, Валя, какво ще са? И да. Аз съм бил с някакъв. То от рами отвори. Да поводим. What the fuck, какво е това? То, що ме заряза грина, бе? Какво не прави се, заебари? Не, да е мерал да ме бие, what? Не сме ли ти? Аз ти казвам, че... Ти ще ме бият, когато ти искат, брат, и да ни път ме... Еми, това, брат, ти казвам, аз ти казвам, аз два пъти бях с тим с Емерал, и два пъти ме предава това. Този, защо от един път ме почва да ме фоксва, с какво съм? Не знам, мен така ми е... Писал, ако паднеш в трапа им или биеш някои от техните, те налагат веднага, няма значение. Аз умрях, аз нямаш ми се си мятам хилтките, защо да го питам? Мога си атакнал някои от тима и който да ме фърли за това. Получи е така. Кога? Не знам, той ми вика, че съм го псувал на стрима ми, аз кога съм го псувал, то е тъп. Май ще ми кажеш на Майнкрафт, ай, въпрес. Е, сега ще си метна клавиатурата през терасата. Фойкаш? Вика, май сега ще си метна клавиатурата през терасата. И що? Как? В трапа ни се бият, Джефс. Ще се хвърля за набързо. Раз. Дуй. Това не съм го псувал. Ела, какво е маняйка. Вчера даже не съм го изпоменавал, брат. Так, айде се. Ай, мани се да ги мани, мани се. Той може да ти каже... Ела, тука. Да се метнеш през... Бързо в трапа. Терасата. Трапа съм, ако може в трапа. Трапа налагаме един с него за заклещене. Този е много тъп. Умра, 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 умра. Окей. Този много тъп. Без причина ме биеше. Някак му е казал, че съм го напсувал. Аз не знам да си го псувам. Май го псуваше, когато... Виж стрима за малко да го виж какъв е тъп. Тебе, май когато... Виж чата за малко на стрима, що да е мерат къв е тъп. Давай, давай, чакай, чакай. Май когато ти парах една 5-1 с флейминга, флейм... Към беш ни къл е? Флейм пипо беш. Леле, този колко е тъл. Не е верно, бате, накрая ще си метна мишката през терасата. Без това днеска, аз и без това днеска си я досах и ударих тая. Защото в момента остава 5 лева дете и ударих и капах и се счупи, защото ме убиха. Играх два пъти ранкет и два пъти загубих и метнах мишката на земята. Е така просто, брат, седа си от един път да си играя, брат, с тази тъпата мишка и житър глипвам и нещо не мога много бавно я обръщам. И от един път просто ядосах се другата ми мишка до мене, просто е така като пиши я мятам и от един път почнем да си играя с другата. А къде ранкет си играя? В Саферин хелнаха ме полшенките, метнах си 4 полшенки и ме хелна едно сърце и ме убили. Колко е уси там на мозгъв? Аз те разнам, бе, брат, направо... Аз съм 1117. И аз не знам, брат. Ама този не мога да го разбъв, почна ме да ме обижда без причина. Аз му викам ретард и аз се ебавам с него и той сега почва от един път, аз му викам, аз се ебавам. И той ми вика... Аз съм е толкова, виж. И знаеш какво ми вика? Вика ми... Не се прави на голям лапенце. Какво е това?
Просто... Аз, бате, днеска влизам в Серафема да загря, понеже си оправих DPI и ви викам да загря малко. Цъкам ранката и на ранка да си пром DPI, но бива някакъв вика изи. Ама просто не мога да го свама. Аз просто се ебавам с него. Дори вчера не съм го напсувал. Не знам кой го е казал, че вчера, даже вчера не съм говорил и за него въобще. За да е мерал. Аз се бивам. Да ме бил нещо да го напсувам, ама той не Ти май си го псувал преди седмица го беше псувал. Да бе, тогава когато не бяхме тим, но вече не съм го псувал. Да, когато ти правих 5 фенон с Фейма и други. Аз съм с тим с всичките, но той го уби просто. Един път ме путна в трапа му и почна да ме бие. И аз не разбирам какво става. Скоро, той просто... Брат, накрая верно брат, нещо просто... Аз ударих два пъти по главата, брат. То... Как може да ме убие, като му е казал някой, че съм го псувал и бил някакъв... Брат, не е да върши тук някой знае. И му е казал някакъв пиже, че съм го напсувал и той от един път почва да ме бие, разбираш ли? Да, брат. Бута ме в трапа му. Аз се казвам, че мен така нападнах Green Finger, бяхме тим и имаш падам в някакъв трап и те ме пушнаха. Нека виска едно фено. Който... Не може? Просто... Немам... коментар... Аз ще правя едно фено на... Педера ще правя без мен малко. Ама той е много тъп, бе. Просто... А, поне на... Медера... Кари, кари. А, Вероника ти с, с по-малък монитор и ти върви по-хубаво в фреймовете. Не знам. Знаеш, че реплика... Знаеш ли реплика, БГ? Чакай малко. Знаеш ли реплика, БГ? Чакай, чакай. Я ще по-то още не пастимат. За малко ти говоря в стрима. Тук ли си бъде? Ти правиш? Пишеш ли какво правиш? Да, обяснявам на тоя нова фера какъв, какъв този... Няма какво да кажа, просто ще... Това сега не сте, не се го виждали. Хората по-добре не. Да, ще реплика. Този, логиката му на този е колкото врат. Ох. Абе, знаеш ли? Ох. Реплика БГ. Кой, кой? Не го реплика БГ, виж така. Реплика БГ. А, да, да. Играем в Серафайма скоро при някакви дни там, семица. Нали? Един раз съм нормално. И накрая ми вика, че съм бил хакер, къв рейндж съм имал, съм бил с кликове. И му казвам, знаеш ли CPS мода? А? Не го знам, май. Къде кога, с колко CPS-и? И аз, нали, го пробвам по някоя дена и правя 9 CPS с нормал клик. Мисъл, е така. 9 CPS. И му викам на сега, той вика, да бе, той стимп не прави толкова. Не. И като ме напсува там, че съм бил дете и танци работи. Но той по-малко от мен. Остава ме рейн енда. И не го си клиенти. А ти нямаш чай. Си. Фак, поен, какво ли? Просто неговия... Той просто според мен е така нарочно ме убил и не знам. Продал се.
Този е много тъп. Просто като му гледам смисъла за убиване, просто ми иде да хода сер. Някой му е казал, че просто така съм. Абе, просто няма да говоря просто. Тук ти... Не сте го виждали хора. Ще ме бие ли... Левски? Сигурно ще бие това. Какъв е мазен. Да, той... В един момент ме тим, в друг момент като му падам в трапа и ме бие. Майчи са. А тук половината брат, уж ме тим до много време и падам в трапа и сме вече тим. Тук правят 20 км. А тук е гемна, така че би трябва да ме бие. Аз трябва да направя някакъв скин за прелно. Това сигурно сега ще ми каже, че пак сме един и после пак ще ме бутна от ръп и пак ще си измисли нещо. Не. Ще да познам. Ама просто не го разбрах той. Той не знае за какво ме е бутнал. Просто поред мен по-добре беше казал, не знам защо те убих. Нали? Даже сега ми пише де да знам. И сега ми пише кътин сме. Не, брат! Ако имаше някаква така снимка да прата, как си удрам главата ми. Ако имаше някаква така иконка, да му я прата в скайп, брат. Не, брат. Той ме уби с фулката, сега го питам вече, ти ми смешно се обърках. И от един път, брат, те да знам първо ми, викат и после от един път, окей, ти сме. Не, брат. Трябва бързо ще мляза снимка, където е, където ти треска... Чешна меса. Снимка, където ти треска някой главата. И ще ти отковам през хайд, защото и ще ме пръсиш, чури? Да. Ще се пиша за Тюпит. Чай да. Сега ще ти кажа какво да му пръсиш. Аре, няма ли някаква хубава снимка така да намера? Няма, който ти блъска в главата. Здравейте на всички, ама още съм объркан. Не, виж, парто ме знаете, че е. Мозъка ми се замисли. Не, глеса. Аз ти го пратя. Къде го прати? На лично? Не, сега в момента го правиш, ще ти го пратя. Дома го пратиш, ще. Да. О, не, брат, ще чупа да смея сега. Ле. Това му прати. Е, това му прати. Видя ли го? Ко беше това, ко значи? О, бате. Ти въобще знаеш ли какво значи? Да. Ми, какво беше, защото това последното на хода? Що ме обида, значи това го знаеш, но къде не го знаеш. Анче, сега е завършен. Нали ти кам, дай пак, е... Не може да опак ме глъвям се. Не, ще не го глъвам. Ще се напиша в чата Демералд и ще прати този линк. Демералд. Не. Е, топа не може да праща таки ералди. Нека тук фърля порторики не едно. Ани. Нека. Пратих му го. Верно ли? Да. Ама сигурно ли си, че може да се праща, я? Да, аз му го пратих, ама в скайпа. А, да понеже не става майка. Да, и пак... Пиша ти първо, че не знае, после дърна е. Добре, аре, ирвай. Аз съм мен.
Леле, тия пуснаха да ливат от факшен. Тук е Nightbound. Ще да го питам този. Много фиера е. Нани е тим Nightbound? Тия ливат от фак, защото то вече... То е тим, не? Фак не е малко тъпичка. То трябва да направи нови в хоме там да си живеят някои капаци. Виж, тим е, не? Не, вече никой не ми е тим. Само тия да ги знаеш ти. Що си направим някакъв наш фикшен? Не, не ми трябва, съм жив то. Ами аз имам и ЦЗ там, към моя телефон, добре. Я вие колко 12 човека сме. Аре, скачаме вече. Само да ти ползваме още един път линк и скачаме си. Опа, че че съм трябва да е. Аре, по-бързо. Трябва само да ти попрям за 5 секунди. Пусни стрима, че аз май не го пусна. Чакай. Айде, пи. Няма ли? Чакай, няма хора. Какво ми прати в скайпа? Нищо. Няма хора, чакай. Е, аз го пиша на 15 минути, брат. Това е много фиера, бавен, виж го. Това съм го писал преди... Верно, че мина, брат. Е, дай виж, че мина, брат. И я му пиша. Ама то... Бате. Аре, да. Чакай, покажи ти им, покажи ти, покажи ти им. Дърмата. Не, не го бите, не. Малко ти дърс. Той вика преди 10 минути го е познал. Къде 10 минути, бе? Той не мога да брои. Той не мога да те бие. Труш ли ти? Да, 100%. Ако ми бяха и не вече, че ще да пречука тук. Бе, този мани го наш. Какъв е много печен. Левскито. Той се е бал, той е такъв. Оф. Знаеш, че им път минаше за... И някакъв път, като умирах в трак, си блъсках главата в клавиатурата. Понеже така ме писах... Ама днеска загубих няколко пъти на ранките и си метнах мишката. Е така просто, е така как държа мишката и от един път поп, е така леко само измествам. Не смегаш, не? Да, и фащам я и е така от един път я блъскам. Да, е такова, изнашло. Аз такова не... Понеже ми е... И после гледам я и ми стана жал за мишката, що ти падна. Капак и падна и едва не да сложих. О, поп горе, най съж го пребия това тъпя. Това е тим. Що да не е тим по това? Виж какъв е слаб. Няма начин да не го пребия. Стори цвърта, много чупиш се. Как го бя? Ой, да се ле. Рейп. Съж го. Това е тази тук е ранка, бе. Я паде, бе. Сладиус. А, е тоя мочи, бе. Мъсто не начин да го убия, тоя много слаб. Просто гледай го какъв идиот, бро. Само го виж, как ще съм тим с тебе, я с тебе. То вчера си избяга от трапа, брат. Вчера си избяга от трапа, убихме го тоя два пъти и садна и лесна църбара. Буй! Буй! Виж го, къв е тъп. То моя човек го пребива. Това е спомеч. Ти на моя ли, бе? Ти на моя. Ти на моя ли? Его още един, его и той го почвам вече. Ти що не хелпаш, да ги пребим? Той е един, че. И той го би. Абе, би ги всичките, виж какви са. Той е мой човек, моя човек го би. Сега умира, глей са. Твой човек, твой човек. Да, той ми е... Приятел, бе, какво говориш? Тим път ти, бе, брат. Я ни пребивай тия мижи турки. Той ми кляка само, бе, да не ми прави свирка още малко. Скъм ме, чубаче, виж. Той пък какво се върчу комент, да не мога го дай, бач. Не бати чарачука, бе, аз без тренка ли ще го бия това? Виж го, без тренка ще го бия къв е тъп мижи турски глупак. Това ли перо да хепни на... Бе, дай да го убием, виж какво е тъм. Айде, дед Кидера го пожда! Бой! Момче, пасявай си задника. Той отива към трапа, е сега ще се порта към трапа. Е сега ще отива в трапа му и ще го пребива. Fuck you, bitch!
Люф! Аз паяш... Не, не, какво стана, бе? О, не! Пътнах и аз умрях. А, и аз умрях. Трап! А, what the fuck, fuck, кога го махна от Dark King, бе, дедо се ляка? И аз съм видях. Беше махнал и аз фали перо направо. Да, аз не може да фърля перо. Тук бах ти бърни тия сервер, бати. Перли на секунда, момята. Хук те гнявам в хупър, те гнявам в луките. Е, са ще виж как ще... А, не, зеги се. Е, са ще взема в луката, бати ще губя. На 12 по... О! Е, са ще го разбил то. Не знам. Ама, бата, видя ли го как ни се дупеше? Ама той се дупеше, как ще сметим с този? Той е толкова слаб, че просто той няма по-слаб. Просто няма начин да съм тим с това, то по-точно... По-добре съм тим, бате, с баба ми. Верно ли? Па да. Брат, фулките ги няма, сега си изгорехме тук. Абе, сега ще видиш как ще го убия. Ще отида само дано не ми гледа стрима, защото... Ще си взема един лек в мен. Трябваше да има... Аз оня път той ще обърна... Чуваш ли по сам? Аре, слушай малко! Бързо! Какво? Некъв не, трапа, бързо! Чакай нещо да питам, чуваш ли се? Какъв си ти е, мъж? В кой трапа? Он е моя ли? Давай, той е Quicken 585. Quick? Quicken беше в трапа ли? А, явно е паднал тъпя. Не, не, май се телепорта. Сега ако ме взял то фулката ще го превинтам. Ама, чуваш ли са? Знаеш ли какво стана? Взеха втори хилмет, да не твоя. Може. Ела. What the fuck, отвънка, как почна да вали? Софията замина, бе, брат. А, Тони е в трапа, бързо! Бягай, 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 бягай! Бягай, бягай, брат, бягай! Тони е в трапа! Мамка! В кой трап, бе? Ето е... Попкорна и кукина за ни трябва. Бле! Ти са ще умрат, брат, ти са ще ги сцепа. Аз нямам след, чакай. Ти са са риб, нига риб. Warpen, взем след и ги почвам. Бе, са ще рипнат като кукумявките. Ма аз нямам меч. Абе, взимай някаква братва да ги прибим. Виж, пред тебе съм, нямам скилва, няма да виж, пред тебе съм, ама. Това някакъв меч. Ела, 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 бързо тук. Бързо, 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 иди. Ето ма е бързо. Абе, аре, разкарай се, бе. Клей, у къв една като лабаде да му го завърт на негите, бе. На майка му газа, брат. Ще ме на брата. Ела, ела, ела тук, ела. Те няма го вземат. Дръж. Ето... Леди, той я се лак, ще го завра между клопата на пъща. Не, моята. Зив, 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 зив. Ще му напиша. Ако беше го взел, бате, пей да го псувам като майка му. Бах ти килеше, брат. Да, и брат. Че? Как такъв нагъл, леле, какъв нагъл. За един меч, бате, ще изяде хуй, брат. Не. Леле, аре, идва, идва в трапа. Чакай, взем. Полото ни, капе. Тя са, ако гърма трапа, леле, ще ги завър кофта. Ако имаш и тук, Барт, ще даде много ОП. Представаш си? Не бе, как си метнах, леле, тук един час се пие една фаерка, ти дим, седа на фаерката, бър. Бах ти бунашки, ти стори, чай са. Стрим... Той я... Стримворзи и Хелбъдъра. Май един път, не знам. Това е тук, бър, не къде получи. Аз съм Ленда. Аз съм там. А, я пиши трап. Те може там, аз ще ги бия. Няма ги тия, какво говориш? А, я се порти, порти се, порти се до мене, порти се! Ооо, трапа се, бързо, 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 пипи! Портвай се, бе! Това е ти един. Да бия ли? Да, пи, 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 веднага! Да. Клиса! Клиса, клиса! Е, бе! Е, бе! Ма, бях тука, бе, бълък, аз бях си бил при малко, бе. Това пак, това... Това е умря. Ако, чак, това си ти, бе. А, дай че би го... Ма, това ми е трус, не мога бия. Как бе? Друже ме, бе. Много бе. Чай сега ще го дебъфна. Дай! Топа, топа, какво обрана му навижиш? Аз това го бих, това е най-мало тук обрана фарма. Он е бил... Че... И са... Стой сега ще щупа тука
Тук имаш ли това си да чупиш? Да, ще имам тук това керка, ще ти чупя да го убиеш. То, само гледай... Да не влезе вътре. Най, ай влезе, дай. Влезе, бъде. Мега трълба! Еле, че, влезе, мега трълба. Бързо ти си джага, си джага, си джага. Бъде мръсо. Не беше, идеале, дай, толкова аз си... То си ме една половината хелки! Ева, чупи, чупи, чупи! Нема да бяг! Изи, изи! Аре, бе! То апдера са, защо ме бие, бе? Пое, бе! Вот, дай, избъг! Това се бъгне тъпля. Той флайна ли? Абе, ело, отвори, отвори, бързо, отвори! Абе! Я отвори пак! Той горе, бе! Да? Тук ба сто, бе, ба. Опа! Де по мене, бе. Къде е това тъпля, бе? Е, горе някъде по стопите, де. Аз се къде разсвя. А, виде го! Той е някъде нагоре, някъде. Махам се, ма то Абдерса, защо ме биеше да те бе тъпи? А, читера, бат. Мани го, ма го препихме яката. За какво го тъпа, бе? Абе, кажи, че не съм, аз имам сет хоме тук, като оттъпли. Как бе, бе? Как чупиш, брат, ти такъв некой дивак, брат? Изи, изи. Той беше толкова изи. За какво му чупиш, бе? Не кажи му, защото ми е фъра. Що бе? Ако те махнат от факшена, бата, идваш от много факшена. Ама ще го уреда и ще пак си тъпнеш. Не. Аре, поне ти ми обясни какво става тук. No fucking idea. Този колко пъти му го казах, че не сме тим. Ле. Кой бе? На един найтбал, брат. 10 пъти му го казах. И пак ми вика, последно тим ли сме. Цъкари се получиха цъфа. Ама ние не играем вече. Не. Не, ние ще играем във Випър, ама след 10 дена. Това вика, за какво бие поканката? Ама какво няма да го бия толкова слаб той? Няма начин да не го бия, просто той е толкова слаб, че просто няма начин. Аз трябва да си правя още малко и хоме. Утре ще го напрасим. На секъра след хоме течи. Сил на Недър. О, защо го казах? Нищо. Кот да му намерят, ще по-далече. Не знам къде е. Слаб ли? Ай, бегай са, е. Бегай са, уе! Кафе е това? Чакай да се почне малко серафенче. Да, защото не ми се бие нещо. Ама той, видя ли го? Той ми хитна три пъти, аз имам от колко му напрещи. Аз вливам. Тъма за стрима да стане интересно малко серфен. Ебе, не сега, бе. А, окей. Ти лесна ли? Да. Не можеш да четеш... Сричаш като... Чаш... Ще гледам малко коментарите. Ох, това е много тъп. Но сега да промър... Ще гледам малко коментарите. Нека вика дай пака. Аз ги чета по-бавно коментарите, нарочно хотема и хората слушат. Какво отговаряме и такива неща. Но този е много тъп, просто и... Аз мен да ще смея как му чупа тук... Найтбал, брат, повярвай. Не, брат, мен да гледам... Искаш ли... Нищо, сега няма го казвам. Мен да гледам ли, блед... После ще го наспама тоя целия... Ще му наспама целия канал и всички, които го дислайкнат, ще ви дам по 5 лега. Ще видите. Ще ви дам канала му. Само дислайкове да имат 50 дислайк. Хора. Чуй, в момента върнах стрима и гледам как му чупа теяра мъртима да ги чупа. Ело, я порни се хоме, се скачам. Че е секунда. Хоме в тръпче. Я виждам, ще има ли в тръп. Ще гледам малко коментарите, бистам. Окей, аз ще напиша стрим, защото аз не съм го постил, защото май хората. Е, брат.
Пълно направо си го унищожил, брат. Този ми вика SS3 в едно на мен. Ли викаш, че съм SV? Ама то, то ти не го бяш, аз играх едно в едно с него. Да, аз постоянно се въртех около него. Кой бягаше, защото го разцепих? Кой вика, ти на мен, бе? А миналия път с Грина го даже, е. Даже ти правиха 2 в 1 Абдер и той. Да, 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 верно беше. Аз на Абдер да му направих едно кромбо и той спрята ме пие. Аз това го взех. Вкарам два шамари, он не се взел с малко. Да, бъде, нека. Не, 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 не. Сподели, сподели. Бете, бете, вкарам вътре пред кони. Да, бе, той и този да... Той ти да е назад, бе. Толка, изи, изи, три в едно. Ей, го виза. Тук Абдера, вкарам на пачка комбото на ния се успокоя малко. Той ми вика, що се бие с попкорн, аз му викам, но то се много слаб. Ай, викай на мен. Да не, да не го бия. Остави го на мира. Това не го бия. Аре, щото... Викова... Аз викам, че не го бия малко. Оф, няма да го бия това попкорна, защото много ще реква. Си имаш рек. Аре, щото ви уважавам. Аз само заради тях няма го бил, защото Дарк Кинга после ще ми пили. Отивам с Саленда. Ко стана? Тук някой е умрял. Охо, остави го, той е фъра на Дарк. Ама на Дарка ли е фърва? А, оставам го това. Викаш, що му е... Верна... Е, Дарк е мой човек, какво искаш. Ей, на мен. Дарка, ако бях бил преди половин година... Ма е добър, доста той. Ей, аз го... Е, да, половин година при... Фаз го смазвам, не, може преди няколко месец аз не умея да боря, но и го бях добре, бил... Добре, мани да е, мани. И я попани в... в екшена това. Ние сме си фръцни. Да. Един път просто на стрима се срещнахме, дете рейдвахме този шът на смоя. И шът не смуя, даже този единия от техния фашен толкова се... Аз него 2015 пред дарешната... Чуй малко, чуй са. Значи един от факшена на този шът на смуя или какъвто е там. И той даже, в, защото го реднахме му Iron Golem фермата на Тес, им реднахме. И наши какво? Той я беше написал в скайпа, реднаха ни Iron Golem фермата и, ня, и нещо не треве. И аз се спрещнах със смея, ях като един. Кажа 6 лича. А, виж кой е тук на енда. Купката, виж го е ми тук. Няма да го пия вече, за съжаление. Иначе много фън става с това пичка. Много го рехвахме, вчера го рехнахме два пъти. Първо аз го убих само, той докато си бараше някакви айтеми, от един път го налети хил, не можеш да си метне хилката. Он би що най-болен. А. Абе, абе тегли ма на турска. Аз имам акцес към трапа. Викам ми... Викам ми да ми дава акцес към трапа. Аз имам към целият трап момче. Може и малко пари за поц. След малко му ти навем. Ох, песвака е тука. Ако не веш драг да... Той шът на своя брат. Той шът на своя с този трап само бяга, че. Бах ти джихадист бурат, джихадист бурата, бе. Не го би то. Да, знам, тъ... Фен ми е. Понеже стримах един път и ми е фен сега. И на мен е така. Опа, Айлинейка ми е тим срещу и този... Айлинейка. То ме е чул с много бия шът моят. Ама не знам Айлинейка ли е. Не... То никога не съм... Това е момиче, това е момиче. Че обаче... Този бастун ще го вка... Това е бастуна, брат. Къде да бе? Никога, брат. Дебе, бе, бъст. О, той я бяга си към трапа. Не го гони, не го гони, Левски. Левски, не го гони, бе. Не, спок, бе, спок, аз ще бяга спок. Не повярвай, този в неговия трап, като си викне тима, те са трима, и он е един с 7 лега, и тогава... Спок, бе, желая килове, искам да се пробвам си пак. Този бастун ще го... Хвърлих две перни наведнъж бъгна. Ама те, защото ме биеха ония път две в едно, те затова ме... Брат, не ще бъгна и хвърлих две перни наведнъж. Абе, той бъгна от сървъра и мога мяташ колко искаш. Давай, брат, ти са ли го разбра? Не, говори ти наведнъж. Е, да, наведнъж можеш. Две, сега виж, две ще. А, бързо не. Да промърч, о, да промърчето. Брой, мършо. О, татко му бич.
Бързо, ще си Ето, ако ми гледаш стрима, бе да пусне една песен за него. В сейфа му ще си доляри, бързо. О, къде път? Нямам спиди странни, бързо нямам спиди. Пана в трапа. А, на половинка си. Подако, подако в трапа. Да, а умра, вака! Аз живях на едно. Да ми, айте ми малко. А, фуката! Изи. Дръж малко, на тебе ще даме тези всички неща. Не, аз обрах меча, а, аз то меча не ми трябва. Мене само ми трябва... Сега ще му пиша това изи, гледай сам. Изи! Как ще умре този, толкова ли е слаб е, лар? Първа! А, тук остана на едно. Да, сигурно. Капа. Вика... Оля ме бутна. Тук ни ливат от факшена нещо, тия нещо си имам си пратежен в техен. Знаеш, ако прекъсвам леко заекло. Да, е случва се. Има и такива хора. Варка. А, тази лека ми трябва. Събереш ли лего? Не. Аз имам от такава голденки, но какво да ги правя? И аз така, аз почти не игра с голденки също. Защото много ми се пълни какво от барене, иначе. Не знам, някакви влизат само в сървъра да ливнат и си левкат. Не мога да го свана просто. Не. Ако искаш дай да те покарам моят факшен, какво пращам ти е факшена? Е да, ма, такова. Зали, имаш трябва. Така ще имам дарка, портвам на дарка в един хом, който не го фрой. Ама сам... не, да, хубаво, живей си с тях, ама. Ма някой не, бе, хома е портвам там да оставам просто фул кирачи. А то хом не е рейтвано сигурно от 2015-та. А, аз съм... Боже мой. Помогът, то... То тога не беше пуснат сервера, май. О, рандом мислиш. Леле, ако ще... Още маничко дъпа ми трябва, брат, да си взема... Пуснаха новия лър от... Новия ранг. Донетвайте дъпа, как се кефат, как се трапнали някакъв. Е, какво няма да се кефа, виж какъв... Виж какъв батъл беше, как се съм би тъпя. Кърго, ами виж, тук е Ралчо, виж. И първото, което той се опитваше да ни трапне, не? Виж, тук е Ралчо, виж, тук е. Просто го хитнах един път и падне, не съм скунал бак. Да, бе, аз... Я... Да го пише това, я? А, чай, то утре му дам пари на... Фу, как се кефят, като трапна на някакъв. Фу, брат, не дей. Леле, ми, кефи ме се малко, какъв е проблема. Просто не го спи. Ще му кажа, че съм фанал фаргазъм. Сори, малко закъснях ти, ти няма проблем. Ще му кажа, че съм фанал фаргазъм. Абе, къде е Ралчо да го пребим, бе? Е, не беше мен да пуши по полшене. Той е осума, сега и той сигурно ще ме биеш, ще да го питам, ще ме биеш ли? Той още ми е тим на мен, ама не знам какво стана. Бъгна ли, бе? Къде е Ралчо, бе? Да, лаг ми сърва. Да, забрязах. Алео съм, какъв му е тоника? Алео съм, така ме беше мисля. Алео съм. Олсум ли е? А, е крашна. То Найтбол печели 5 дъпа. Пу, бе, дева. Дева, калтака, дева. Дано ти от 5 дъпа да не са му ги дали, да. Сега гледаш, печелиш точно колко трябва дъпа за това. Айде. Та сора. Айде, замина Ендер Год. Честито на Ендер Год. Малко се фан. И аз така мисля. Някой се опитал, нека се опитва да ми влезе с акаунта. Да, така ми пише. Да, бе, някой се опитва да ми влезе с акаунта, ама нещо не му се получава. В Ендер Год ли? Я влезе да пробваш, дали може. А, в Ендер Год ли? Да. А, не, просто бъгла, пиши ти this name is Roy Plane, какво беше? Да, представяш ли някой да ми иска да ми гледа за това? Не, това бъгла, спри си мен тази ще оправим. За клоус, пак. Но сега не ми дава още да влезна на сервера. На тебе дава ли ти? Да ще така. А, да. А, не, пиши им 5 секунди нещо. А, бъгла. Да, бе, бъгнато. Искате ли две, леле, две, леле, колко джойнаха? Серафема ли си? Не, опитвам се да влезна в Ендер Год. Някакво да спорна бе. Тя ли чакаш поне пунтяс? Оф, чай, сега верно ще влезна. Чай, ти ще малко ще спре края да не виждате, че ще се логва. А, ще се логва. С паролика, паролика, маролика. А моля, как го прецакахме? Просто да... Да не тяхне.
Но той толкова ли е тъп то, бе, да умре? Е, я ми да има българи в Серафен, аче... Серафен, не ще виж, от половината стрима там. Да преди малко... Хай си ми зеро парехме това на фено. Ама видя ли го онзи как го убихме? Много странно беше. Ама той няма... Аз ако бях... Не бях метал перо, бях достанал пак на 7-8 сърца, ни ще ми набие толкова това гъфа, бе, бе. Мен проблема че... Да му имам компютъра, да му имам. Докато падах бях минус 2 и останах на едно. Аз имам 700 скил почти. 800 май даже. Аз имам около 500 някъде. Не 700, ама само от PvP имам толкова. И аз от PvP. А, и малко от кредит. Аз всичките кредит си ги давам за акробат. What? Защо ми кикна Тендер Голд? Ара, аз съм серфен, ама ара... Не ми дава да влезе в Endergod, то не е connecting to the... Серафен, ама, ораме. Не, не може. Аре, ще играме в Сарефине. Серафене! Да, бе, как го вика, аз така му викам, Сарефине. Е, та Сарефинка Мадеринка. Аз искам, какво искаш, бе? Айде, аз и Dead Killer ще виж, направо ще ме, ще те забрене. Звучика някакво... Коня. Турска дума, Сарефине! Сарефине! Мандарине! Сарафинките! Дева сарафинките! Е, тия сарафинки! Да, влизам, влизам, чак. Сарафинка, мандаринка! Мандаринка ще взям за пустовинка. Какво, какво? Повинка! Бати, лудия селяк, брат. А, виж, някакъв The Power BG. The Power, ако иска и да е The Power, негъра джихадиште, бурат. Аре, пращи. Пиша му ЗДР. Бе, напиши му ЗДР. ПВ. Аре, виждаш ли? Не, напиши му ДГД ПВ. Аре, давай, пращи ми дуел, бе, цигани. Манси, а, беше верно, но аре. Аз викам... Аре, пращай, бе. Викам дуел, ти не бе, тихо, беше, бе, тихо, викам... защото не искам да ми чува так ника, бе. О, а, не, тук не искам, тук не искам. Защото, да, ясно, бе. Ама аре, бой, бе, аре. Няма никакъв бой, бе, бе. Ама що си нубара, аре, би се като мъж. Не го искам това. Ама е тук. Е, съжалявам, сега ще убия тога. Аз как се спрях и как те убих? Да, верно е. Хресен ти. Ти правиш комбо, ти не можеш и ми направиш комбо. Кога ще? Да беше направил някакво селско комбо, бати. Да перуваш като селен и да се биеш като селен. В момента не съм загрял. И аз въобще не съм загрял. Маме, ти ще ме пребиеш, не може. Умирам, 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 не, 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 го, о! Как умря селянина, брат? Чай. Чай малко, защото с Dead Adder ми е по-удобно за едно време. Ето как остава мелета, мелета ми е... Яко се ставя, държи търкливо, но тук нещо не ми е добре. Аз в Оспитвам... Брат 9 GPS. Умри бе, селяк. Омага. Та положа ти не е плотна, понеже ти ме това е грешна. Може, не знам ако лагва. А не, не ми лагва. Оу, как ме хилна хубаво. Мен не. На здраве, пиянице. Не мога да видя къде си. Яде ли ти за шкембенце, бе? А, не, аз не. Аз не ям... Кембенце на лице. Ай, Мижи турка путка. Е, те бе, кой само излиза от скайп и влиза, какви са тези бе? Не мога да си виждам сета на колко ми е, нищо не мога да гледам, бах ти. Не ме концентрира. Абе, колко хилки ми е тна бе, селяк? Дева, пастървата ти, дева. Ей, пастърво. Шурк, ще ме убиеш, тапанар. Ей, пастърво. Леле, сега ще играят някой селски пастървак. Това
пак мислях пирота. Не знам какво говоря, даже но това сега е друг въпрос. Селски... Чули ми какво викам селски спъртер? Не знам я спокоза. Селски пъстър? Да, селски пъстървак. Червак? Абе, селак Ибрахим. Помниш ли джихад скина? Сецкин джихад? Да, джихад, джихадиста му ли? Къде се хвърляхме от... Да, от моста. Както да промъра вика. Сега ще се метнеш от моста. Ой, Ибрахим! Дева пастървата, ей! Яш хапче, бе! Дуел! Чай, сега ще ти дам дуел, чай, да видим какво да играем, нещо по-различно. Не, аре, това ще играем, давай. О, то много. То е як мап. Да, това ми е фейверик мапа. То даже май най-як. Понеже тук може да се гледиш, не виж, ще покажем бък. Аре, бе, пастърво! Тук може да се гледиш на спелата, а. Абе, ти ще глижиш, аре или тук? Са го махнали това. Ей, пастървал! Как перваш като някой пастърва така? Ей, кава ти наркот штупански, бъд. Къде бяваш пастървал? Виж, това е чупал стъклото. Да, щупиш ти. Виж, това е тактика, разсеване на противника. Да, бе, ще кажеш, виж една пастърва отгоре. Пичака, виж горе, пастърват! Как ще шил на цигарина? Виж горе, пастърва! Ай бе, я кеф, бе. Два пъти съм те победил до сега, бе. Какво се излагаш пред хората? А, дай ти има обидника, да. Не бе, ти ме разминуваш, не мога да към се ръжа. Ибрахим, ти си... Не! Люлю, останах на половинка ти. Две и половина. Е, да, бах ти хак. Ей, пастърво. Пастърво железно си ти. Виж, пастърво! Помисля, че горе небето. Не! Виж, пастървата, ей, да ядеш та пастърва, леле. Чай, вие колко човека сме се еднайси. ЗДР, ЗДР, ПВП, IP. Брат, как не знаеш на най-умрелия сервер IP? Що ми даваш дебъвки, ей, цигани? Е, па вече ще е пъстървен с купи IP. Как си гаде тук малко? Аре бе, пъстърво. Ей, тъдърво, ти има една пъстърво. Виж там, бе. Виж пъстърва горе. Ей, да може ти покажем. Виж горе. Къде? Путкаш горе на мене. А пак ти никъде сме. Повече към небето. А аз ще гледам много неща. Виж горе. Не! Как ме дебъв на циганина? О, много малко ме дебъв на поне. А слона. Ей, брат! Ей, пастърво! Умри бе, пастървачка! Чаче, та пастърва селска... Е, се умори... Умеришен, бе. Умеришеш на свинска пастърва. Това свинска... Много си то. Е, отска пастърва. Идвам пастърво. Ще изгладим малко. О, как те дебъвнах, къд някой се лак. Оу, тук мислен за скапаната пастърва. Тук пак мислен. Аре, умри, бе! Циганин! Ей, той е пастърва, ей! Ей, борат, джихадиста, борат си ти. Ай, комбо! Ай, пастърва! На половинка! Ей, къв си слабак! Много мърс, но ще смогай. О, тук ще... О, фак, се пи, пи, да, е, сега ще преби. Да, пастърва. С айранка направо ще завра между кофата. Уу, с айранка между айран кофите. Много си тъп. Аре яш бе, пастърво. Я съм майнак. Виж горе, пастърва. Абе, пастървата. Аре бе, на кой е пахти. Пахти цигален селянина си, брат.
кажете като пусна Тендър Го да ходим се биеме. С тия пастървите там. Чоравите пастърви ни не се метна като някоя умрела риба. Тихо малко сега. Много искам да го направя. Ама са не ми се монтира клипа. Да го направя стрима. Конзи както, как се мята и да сложа една пастърва. Мисля да го направя това. Ама мързи ме, много ме мързи човек. А па и няма да го видят всички хора и тъпо. Защото нали много стрима, много дълъг. Ама ще е много интересно. Пастървата захвърля действие. Ей, пастърва! Ма представяш ли върху да го направя една пастърва как земята и долу пише рип? Не, не, хелбай се бе! Ибрахим! Джихад, хелбай се, джихад. Джихад. Умирам, джихад! What the fuck? Беги, беги, беги! Яш ми пастървата, бебе! Абе, умири, бе! О, рип! Ще умра кът ония, пастървата. Ма ще е много яко те да го направя, брат. Как ръшка, ръшка целянина! Ей, Костин Мижитурски! Ай, комбото на века! Бах ти циганина. Ще проверя малко фанър год. Чая ще... Ай, влизай, логин. Чай, тук ще остана и така АФК. И сега тук няма да види защото съм пич. Ама не. Ама много ще е яко да го направя на пастърва как си. Да. И от един път долу някаква размазана изколена. Не да гледам стрима така. Абе, аре спри се, бе. Ей, селяк, аре спри го, бе, да ти изсъхнат мъдите на пода, бе. Комбата на века. Ес. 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 Спарта. Ес. Пиви. Ес. Спарта. Искам да имам пиви 1000 милиона. Е, не може. Има ли рандом мистери? Има турско мистери. Къде си, бе? Джихад? Не, не, да, джихад. Ноафера. Ноафера, джихадиста, не го бе. Да, бе, бах ти клекука, бе. Бах ти синята прическа, не те ли е срам, бе? Скри са под масата. Виж се, виж, привежди, виж, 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 виж. Привежди, бе, не бе. Глеги, бе, леле, тия са по-черни от скина, ма. Не от скина, но сега съм с някакъв такъв течер пак, дето е червено стъм. Дароха ми дъпъто, ха-ха. С някакви странни очи. Дараха ти една пастърва за майка ти. Ще напиша в Google Minecraft Skins, search, ще напиша пастърва. Представаш ли да ти излезне? Това не бъде добро. Излезнаш ли, скинсет пастърва, гледай са. Скинсет пастърва. Няма такова е. Фиш. Ей, сега ще напиша скинсет фиш. Виж, смели ти ми скина, я виж. Не бе, някакъв джихадист си, бурат. Верно, бе, я. Ще видя на стрима, я. О, ем да пробва едно V3 ми иска V и от един път четири в V. Уфа, га, брат. Кът? Аре, правим V също от ем да пробва едно V3. Ем, я, я. Чай го пидам кои ще. Ще тъпа до него, да. Сакато разбере... Не. Той мога да си, може да си извика. Сакато разбере... Кой ще е втория помощник, ще кажа на една къде ме задеш. С кой си ти? Няма да ти кажа с кой си, бе, глупак. Да ядеш маденце, брат. Ако гледаш стрима, сигурно. Само сме на пак, може. Я, кажи ми задъра, е. Задъра, бе. Ай кажи фе маде. Ето е това фе като некоя лапен за зено. Все едно ми ще яде панчи. Аре скачаме, какво ще занимавам то. Ще ме форна некоя арена, брат, и от един път бате. С цялата арена бате пропада. И от това има някакъв трап и... Може, Гринфингър е... Ам да просто на недъра. Гринфингър е аренка, прото е бесед.
Вика му, с кой си бе грозен? А виж... А, виж... Демералда е... Не да раздумам. Той е тимлен. Демералда, леле... Този дивия... Всяко скочи и пак ме прибива. Грозен на майката и путката ще викаш. Много е... Много е тъп то. Леле, то ще го игнорна, толкова е тъп. Напиши му... Бих се ударил 10 пъти в главата, ако го нямаше то. Аз и Виктор БГБ. О, сега ще житър клипа. Друго мисто, е по-точно на рандо мистер Ритули почна да застира. Това е, сега ще кажем, аз ще напиша на клас. На клас. Пиша, скин сет джихад. Чакам те на една, да виж. Абе, ари бе, Warp Nether. А, Nether, окей. То сега като кажа с кой съм брат, он е сигурно ще скрие под масата. А, брат, имаш дебъвки, лук. И какво като имам дебъвки, то не... Ама, той не ми е казал, че имам. Везе, виж, то няма са... Аз ще дебъвна ония тъпия. О, аз имам... Взимам ради 22. Ама, той е сигурно, няма себе, виж. Този сигурно от един път ще му дойде и ради 22, ще му дойде сигурно и половината тим и ще ни пребият. Няма със съм ясно. И фъни пиви, фъни бъни пиви пи му е тимо, да не се пием с тия, повярваш ни, а брат да... Това съм цикъл супер много хъртов, супер ясно да ми изгледам. Да, ясно. Това не е проблема, ма ти кам. Кът мета насякъде перли, кът мета насякъде перли, тия няма да знаят кой век са. Е, ако перлите работят, ще ми избягам от първи път. Да. Аре. Аз съм те, като бия нещо, тим в тим се бия тук, понеже... Оф, никой от тима ми не иска. Аре, бе, Warpant. Тук ли сте, виж, някакъв бори пи и пи тук? То сигурно тия, ако мислеха, че не стримвам, сигурно беха да искат и беха да ни направят 5 в 1. 5 в 2, 5 в 1. Не какво говоря вече. Ма Грина, Грина сега ще му напиша, идвай Недър и оня като дойде и ония половината ще си метнат сетовете, брат, и ще им почнат, ще почнат да... Брат, аз съм вия, аз съм джихак. О, някакви извънкуи и боинчо, боинчо. Ще памет това в нова, а къде ще те правим? И сега гледам стрима, е сега като... Не ми бях. Дали ще ме... Ама ние няма се биеме, бе, пастерове. Е, аз тома се надъхах и стирих. Какво е, аз приемам ти? Много фиера е, не да сгъним фингера. Е, сега ще ми си иде. О, секси. Ей, бурат! Ей, бурат! Пастерво! Пастерво е хир. Саппорт. Аре, яш. Аре, пота Кримо, беги. Чай да лефна от Майнкрафта. И то беше в сервайма. Веро ли? Да, у, то би демиджи, но се. Да, да, я за това. Но не ми се бие с то, защото е голяма пъстър. То би много демидж. Гри, вкараме и хитме приспавате. О, този го дебъфнам много яко. Е, да, вкараме много демидж това. Това са кимонето бъде. Да, то иначе. Вие беше, беше, беше. Той ме би пак, ама просто... Много ми се спеш тук, сега да се бим. Айде, некъв Кримор БГ ли е... Пъстърва БГ, трябваше да се бим. Абе, това вкарал супер му демидж за 2 хита да го. Да, верно, аз го бия, аз го бия, и аз му бия много. Е, да, но то може чухава. А, бързо. Ма ние ще го дропнем, виж кога... Агресив перо, бързо. И звънко ли не го виж от ми тим, май. Тим сме, али? Този ще, какво ме бие, бе, този тъп ли е, бе? Абе, пъстърва. Баси, пъстърва, те то зажму на... Пият такова комбоче му. И дал, кой тука се бие с това Кримор, бе. Този колко кнокбак ми бие, бе? Ма тъй, кога се прави, ми се... Ще им парат комбото сега, бъде сега. Тъпи рандоми. Ова, защо ме бие този? Уж сме тим с него, бе. Бах ти, къв е тъп, бе. Ой, брат. What the fuck, тим сме? Не, бе, бие сега, бе. Ме биеш, бе? Пречукай го, бе. Покажи му... Пъстърва е схер. Пъстърва е майка му. О, фако му бъде това дабл комбо. Виж сега. Дабл комбо. 360 носкоп, виж сега. Так. Так. Виж, гледай сега. 360.
Кримор, о, бягай ми към трапа, бягай, бягай, бате, бали, бягай, бягай. Пастърва, пастърва. Леле, то се върти като някой чудо турбе. То се те пъсна сам. Какъв е тъп, леле. Ибрахиме! Леле, Ибрахиме. Ай, пастърва, беги. Леле, как беги да пъсна? Това, хитаво. Леле, как се напрегнах. Обърнете това и миска. Да първо да... И баки пастървите тия. Узех се... Този извън, кой ще ми бият? Абе колко ме бият бе тия, колко ме бият бе? Този ми... Не! Тонажа... Не, на половинка останах! Долу паднах, паднах долу. А, оживях. Аз си паднах от трапа, леле останах на половинка. А, виж... Падни в моя трап. Аз съм при тебе, виж. Отварям ти? Не, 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 май, няма. Або, няма смисъл. Отиди е там, отиди е там, бе, виж е там, виж, отиди е там. Идвам. Аре, влизай, чакай, е тук, е тук, влез, е тук, бе. Не знам, ще лапам. Аз ти казвам, останах, аз мислях, че съм в другия трап, а този ме бутна в тоя. Бах ти пастървата, брат. Чет на хуй поинт кенти. Чуй са, цакай. Защо стримваш толкова? Рокова късно. Защото... И аз не знам. Защото... И аз не знам. Ай, ама някакто не е късно, е то 2 часа е... Рано, 3 часа... Той не е 2 часа още имаш. Да, аз казвам си пак. Им часа е още за бебета. Бе не, аз в 2 часа ще легна между. Да, и аз. Викаш 3 часа за бебетата и викаш... Че ако легна в 5 или 6, ще ми се прецака самия режим. Защото още малко почваме даскал. Защото аз съм сирак вънци в 2 часа сутринта. Ти пратиш режим, защото почваме даскал, нали? Да, защото ако легна в 6-7, ще свикна с този режим да сирагам потокове и няма мога да спия рано. Да, и аз така бях и много беше лошо. Да, защото представяш, бате, аз седях буден в кралата до 2 часа гледах телевизия само да заспам. Аз даже няколко дена не мога да заспивам и не спих. И не спах само, на обед спах, когато и после си пиша домашните там и някои други неща и така. Защото не мога да спа просто нещо. Какво си сега? Сега съм за 6. Че е вие колко човек сме? 12. 13. Дай пака пълса. Не. А защо стримаш толкова? От кой град си? От София. Я съм от София, кой град си? А, аз па, кой там? Ти? Надежда 2. Ти си до мене. Ти къде си? Надежда 2, къде точно? Никога не знае. Ама, знаеш ли едно училище? Знаеш ли това училище 54-то? Да, аз бях там миналата година, но се махнах в момента само 15-то. Наистина ли? Да, бях в 54-то. Ама не се бъвам, аз съм 15-то. А? Аз съм в 15-то. Верно? Мхм. И аз съм в 15-то. А кой клас си? Бях 7-ми, Б. Кога искаш да се видим утре, бе? Няма смисъл, какво да чакам? Уверно, брат, леле, бачи, бачи, якото. Кога ще видим на 15 и това е утре? Ама кога е утре? Вяр утре, ще пиша комата тук да се срещаме аз, ще вчера само 15. Ама верно ли бе, брат? Верно ли бе? Да, верно, че... Я си пусни камера да те вириш, защото му те знам. Да, бе, на стрима ще ви утре? Не, не, няма. Окей. Така съм го направил да не се вижда. Чай, че е много зависи на тази база, но... Или е черно направо? Я... Тако е. Давай сега, покажи се. Може да се виждам някъде даже. Чакай. Fuck it, нещо обърх. Дай по-нагоре. Fuck it. А, виждам те. Някъде може да се виждаш. Нещо не съм те виждал в 15 урат. Еми аз съм нов от тази година бях. А.
Ама си за седми клас, така ли? За осми. А, за осми. Окей. Ей, представяш ли да се виждаме в 15-ти да не... Си говорим за пастърната. Да, бе. Аре, могаш. Тя ще е нещо като от клан. Като тайнкод. А. Виж? Кажи. Ай, да, са Razer, да, задър. Какъв е то, що за теб, но я го. А, не, някакъв нов, виж че. Да, як е, не е лош. Ти има с разглавничка. А, това е... А, къде е моята разглавничка, бе? Това е тука на брат ми дивана. Ей, са се идвам, ей, са идвам човек, защото... Сек... Нека викаш, че съм обиждал Найтбал. Не съм го... Ама мога да спираш с камерата, какво си я оставяш? А? А ти между другото къде живееш? 15 или? А не бе... много надолу до него. Много надолу. А. Ама да не даваме подробности вече, защото... А да, защото ще ме... Ще им пращат бяче. Да, брат. Ще им пратят някой да ни набиват. Да, че е много хейтър, аз ще ми... Ще ми дадам като петокласник, когато ще ми... Ще ми вика Арнов е номер. Пред вас, брат. Пешкова ти. Виж, моя пат е такъв... Фомачен друг, виж. Крокин, PvP, още една реклама и ще те банна. Уебер. Виж, скайп, фом пат, май друг. Опа. Чай, не е същия. А. Викам, че... Покажи си кой е турът. Ах, тя е от 4 години. Ама ти отпреди се пишеш Оскар Беге, нали? Да, да, е. А, тая е нормално. Знам я. Един фър има същата. Тя е на 4 години. А, и този Да Промър също... А, няма да казвам подробно си за него. Но той също живее от, на дежа. О, значи хъм да губя, значи. Да, що бе? Ще губи се. Ще го намерим и него да се видим. Брат, нещо бъгва и виж. Сам ходя, виж. Много фига. Наши им бъг. Да кажем, че спринтваш и тикаш F9. Да, аз един път просто клавиатурата ми беше жарко. Виж. Хай бъг, виж. Сега мене, виж. Не знам. Сега спринтвам и тикам 11, виж. Мене ходя сам. Виж. Я... Махни си ръцето там. Ето, виж. What? What the fuck? Ето виж, момента ходя сам. Момента само бърна мишката, виж. Виж към мене. Ви, гледам. What the fuck? Само бърна мишката. Сега цъка на 11. Ара, спри. Готово, бе. Виж. А това е Dark King, къде живееш, че забрави. Виж. Гледаш? Да. Това е джемпа, гледай сега. Джемп. Гледай сега. What the fuck? Добре, спира, ара, скачаме на пиви. Ара, чакай. А, чакай. Това става ли с крикове, ай? Виж, цъкам. А, не стана с хитовете. Добре, ара, пипи, да скачам. Чай, нямам ползунки, бе. Е, бах ти тъпи, бе. Те, може да си вземеш ползунки. Ще им бързат бяче. Да, бе. Ще даме бой. Всяка ти за 6 ги може да се вижда на по-често. А знаеш ли, по музика е една такава леко пълничка. Да, да, не леко. Чао, бе. Ма цъкаме, когато са, ако си 5 клас, си била... Тя си записал, да. Орпент. Ти от кой клас си между другото? Кой 8 и кой Саш си? Саш съм 8 бъл. Аз съм 8-ми бяка, аз съм сега 6-тия. Аре, скачам. Аз съм сигурен, че съм да виждам, просто
За мен се познава, не знам. Абе, виждал съм те, брат, виждал съм. Виждал съм те. Един път, виждахте. Един път, дето се чудех, това ти ли си, защото аз съм те виждал преди някакви клипове на някакви. Да, бе, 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 преди две години някакви. И там, да, виждал съм те. Аз се ходех много често до това, за... Ходех до 5-4 за дюнери, за... Колко си ходих за някакви кремишки, тук до 15 имаше, добре. Е, има някакви фенсъм. Виждал съм те, ама не очаквах това да си ти. Е, значи, като видя в 15 уж, ще набия наша мара, ще кажа, ей, ей, пастърва. Да, да. Ай, бързо, виждам, бързо, няма панталони, бързо, бой. Бързо, бай. Нямаш панталони, бе, тъпа. Няма, това да павар се беше свали панталони. Бързо сега ти има на енда. Ма тъй да маше, ти всички ли са тим, бе? Да, бе. Бах ти пастърли. Аз съм те виждал в дъска, бе, виждал съм. Аз си спомних, брат. Отпрей, те бях виждал. Две години съм бил в това дъска. Знаеш ли години Лучо? То, Лучо? Да. Знам един Лучо от 6-ти клас. Да, да, точно. Да, знам го, да, да. Една прическа. Да, да. Той се беше скарал с един от моят клас. А знаеш ли от... не, това не знам. Абе, май и сега да не разказвам едно. Да, че ще ни пръсим. Не, са... Много мразък, много мразък, като бате говоря игра. Ами е много се дразна така някой да ме бият двама, защото бе ме бият... А не, един ме бие. Аз идвам ти хелпна, защото те бият яката ми. Аз съм тук в някакъв трап и сега се грищах. Къде, къде, къде вържа? Трапа на... Наско, хиляда. Наис, бърх. Имам който това обсидиан. Ай, не мога сега да те намеря. Дай координати. Обърни се. Точно за тебе. Ето. Тай, майди. Имаш гръб двама. Давам гръб. Бой. Бой. Побежах. Не, но аз не съм... Аз съм те виждал и се чурех по ти ли са? Аз мислях, че някакъв съм се пропознал, ама... Я. Ами аз да... Не съм да виждам така, че... Много пъти съм те виждал, даже. Симпо... Столата, хочеш ли чест в столата? Бих го, бих го. Ама утре към колко ще се видим, между? Абе, не сам, утре ще оправим. Давай, до сега ще ни брат бият. Давай, някакъв път е. И отиваме се, да се виждам, брат, един път някакъв идва, брат. 18 годишен път. Да, брат. Ще трябва да пегаме яката. Да, брат, да кажем, че някакъв прум, като да отпрения на бате, сме отрапвали и да звука, и вика. О, пешвака, не, пешвака, защо бие пешвака, без искам го бия. Горе сме трима бате, не, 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 Седно, аз съм ще дигнал 800. Фак! Мислях перва! Мрак. Верно? Не, фалих перва, ма не... Не е портна. Той какво комбо му набих? Фалих перва, в хрен момент на перва на мере. Уоу! Какво е това, бе? Той не мога да ме хитне, не съм ме хитва втори по трети. Сега разбрах, че съм с камера още. Е, нищо, бе. Я пусна... Твоята камера, по момента познава по-разно. Абе, не мога ме познаеш, повярвай. Ти ми си... Той ми щупи каската, айде аз съм брат. Ако съм те виждал... После пусни, че си сега снима. Абе, мани се, бе. Утре ще видим, прош. Чули? Да, да. Ще тая камера е много бъгнат. Е, аз така не мога да познава от... Е, нищо, бе, ти ще седнеш там до 15, аз ще ти какво си. Аз съм там... Пред оградата. Няма. Аз си избягах. Ама може да манеш това? Та-та-та-та-та-та-та-та. Кое? Някакво отчувам, виж, ще имам. Ларк. Имаш ли една Breaking 3 каска? А, перо, не го пиши. Breaking... Breaking 3 каска и... Само за малко, я виж дали ще оправи. Да, оправи се. Да, мама не ще има вече. А, сега се операй. Мани го това. А, що он право сами
В инструкция в 15 съм чакал уже. Аз съм те виждал много, ама ти не си ме виждаш тук. Аз не съм те виждал хората да пълна. Да, трябва. Ще се видим утре, това съм мани. Утре ще... После за след стрима ще говорим кога и колко са. Аз ще забра, аз съм склероза. Верно ли? Да, аз... Помня... Освен ако не си да се там... По някакво време в Олдерен. Да. Маса, шум. Със имам цяла нощ, няма още пъза да смиша за това. Да знам, че трябва да правя нещо утре и почти цяла нощ не спа. Айде, муте! Ау, до Warpipi, това е като... Ще не ми се цъка въобще, брат. Тук ли? Не, не ми се цъка, просто Minecraft на мен. Ти какво цъкаш друго? За момента нещо, защото... CSGO играеш ли? Да, ма чакам да ми вахнат акаунта. Имам... Overwatch cooldown. Който вика, че 2 месеца... Те минаха 2 месеца, но ще е това. Пиши ми, че имам пак кулдаун. Къде си? Аз съм лигнал. Какво си? Аз съм лигнал от съвърна. Що? Е, тук ми е. Какво ще правим сега? Мислях, чака ли се... Ни геймс? Не, не мисля. Да играем сега. Нека ви кара чао. Чао. Пишете, аре чао. Чао. Чао, брат. Аре да пием, да скачам. О, брат. Тук това се върти толкова бъгна. Само като скоча и виждам бъга от всяка ден. Не ми се скача нещо. Ако скоча няколко пъти, най-на трябва си точка компютърва. Той е скъп, няма го чупи жата пък. Не, ще... По-добре си чупи, то стар. Най-много си... Отдавай... Главата в който ръда. Мисля, ще пусна камера за малко. Гледаш? Пак пушна. О, гледаш ли? Това заради камерата, гледаш ли? Да. Не съм. Значи бе... Беса на пип, пип, поне си права така, първо. Пусне така. Чакай да ти покажа как кликам, клика мастера. Давай. А то пък трябва да се добри. Аре давай по-бързо, да никой не ме убие. Уркаш? Давай дай. Е, какво да правя? Житър кликай. А, не, аз съм... Как съм? Файна, че им беше преди... Така... Мяме ми скочиха така. Преди така беше. То много ми бие, бе, защо така? Нещо не мога само то, що ме бие въобще, защото пущим бе. Явно сме вече. Виж, Айм, ще му ти покажа компютъра ми с камерата, не сега. Факс. Чай. Виж, че сама за кутия. Чакай, чакай сега. Ти си бие стол някакъв. Знаеш, тук е някакво свети в кутията. А, ето, парах камерата, ще му ти покажа. Гледаш? Ай са. Отво? Тук е покава синьо, а на камерата е някакво и лаво. Гледаш, не? Не бе, не гледам, бие съм речка. Ааа, къде е така? Ние утре ще видим нещо. Не знам, може и да не се видим, защото му имам работа. Опа, пак, какво пустим? Ова ще бъде за... Ще не опия, почвам.
Тоск много бах ми играе, бах ти нуба. Бах ти, тия какви са слаби. Ти им читаеш, бах ти тъпите. Ей, трълва ли ти са малко са така? Кой да трълва? Трълва ли ця, тако. С файн виски. Кой да трълваме? Не знам, Рауч. Къде е той? Че, и на секси. Айде. Аз ще си гледам някакъв скин за прелова. Значи, обрал нека да напишеш PvP skins, какви яки мало. Да си инсайд. Да, skin decks, беше май. Ами. Топ 30 PvP skins, я ли? Опа! За малко ще пуша. Оф, скачам. Това е само за скил, знаете ли. И дебъвки. Този, колко човека на тези тими са? Не. Този ми наби 4 сърца. Уоу, двама с хилари ме бият. Ще побия малко по този. Този па само с кнобък знае, бах си толкова за този. Кнобък меч, ух, оу, джи. Джи ретард. Леко го набих и вина си бях отръпа, толкова за това. Приготовна бахита ми, пие бах ти демидж. Този ми е хилен на джи. Оу, как ми би то толкова. Трябва да изпия. Но Endergod е GG сервер. Това ще ми е такова. Лели, тези са си тим? Оу. Пъдни в трапа, бе, тъп. Оу, добре, добре. Какво ми е трап? Тип да си взема етините, освен ако това не ги е взел. Някой сигурно ги е взел 100%. Не, май не ги е взел, нищо не е взел. О, фоката ми. The fuck, къде ми е фоката? Този ме ми иде фулката избил. What? О, ето е.
къде са ми всички айтеми? Аз защо съм дел съм това? Не, това не е даже мое. Ето това съм взел. Къде е? What? Това е... Това меч, what? Той да ми е взел идиот айтемите. Меч, намери. Тоже да ми ги няма. Ето кога имаше на бетуши. Някъде имаш някакви. Ако умря в трапа ми се сфук. Аз отварям. Добре, аре. Пиши, като спреш стрима. Добре, аре, лека. Желяйте ми това нещо да ги виждам си. Още мога ще първа да хора сега. Мога каската и тези неща ми липсват. Аре, те нямаш и без това, не. Оф, то сервер ако не може. Ох, махам се. Повярвам, още път ги няма и право. Въобще не виждам какъв смисъл. Арова. Или си във фацак на бус? Не. Аз чувакай ми е фулката. Може някой ми я взел явам. Продължи... Таком инвентара го. Правиш го на пипи още един път и ще лявам, защото остана и 32. И ще се напък ми се спинеш. Мечо има някакви неща тук, но то си имаме перона и гезел. Освен това не се чува за друго. Само да има малко позже бил тук вместо си купувам. Тази каска. Върт. Така, ти имаме на ендо.
Той тъплия, може да ме фефне. Нищо, нищо. Цеса. Нямам къски. Чайте. Малко съм. Ти имам духа му за малко. Какво снимам с стрима, бърто, кое да стримвам с OBS? Аз тук не ги подреждам за сега, после като си направя новия хом ще ги подреда. MC Credits Redem A610 Stats Оксито ми хора е 183, акробатика ми е 802, меча ми е 432. Така. Ще снимай на слонески школ за бия. Двамко още капали и не се не видим, нещо ми се чучка. Нещо трудно писане, ако и... Точно сега се съсъбвам. Мерси, мерси. 137 събват. Мерси, мерси, но... Ако някой донейтва, обсидиан ще е много добре. О, ти да ме мутна там за два рея, защото мисля, че се мутваше на 3. На 3, на 3. Че съм могъл да правя микрофон сега. Чакайте така, добре. Песвах е тук. Талк. Че го питаме това за талка за 20 минути, защото. Че го питаме. Не. Къв. Ама не мога говори момчето. Някого на... Не мога. Съжалявам. Да не шо отдавате ме. Извикайте на трейта. Меси, но... Хубаво, доста. Мерси, мерси.
Та херка кредуста. Да. Нет. Уорвент. Значи му благодаря, thanks. А да, ще изчакаме, ако някой ще дава нещо. Идвате на 3, ако ще давате нещо. Почва да направим последно PvP, ще става. Аз мога да го гледам до край на... Еми, добре, че може до край, но аз не съм някакъв такъв. Цяла нощ да стримвам, аз не съм някакъв побърк. Съявлявам за което, ама не съм някакъв такъв. Ева никой няма да дайте ми, това ти ме work and... Без това доскоро ми донейтваха яхт. Без пак. Представете ли ме порта някъде да ме убием, бахти жоп. Някакво тряпче за 6 лъжа, така е перлата да мога перла някъде. Някъде. А, добре, тук сме. Аре, дай ми нещо, ако ще дадеш, защото ми... Мерси за фулката. Писал да скоро тук. Работи получих. Чого ги оставя в къщата. Ева се... Ради. Какво ще ми дава този? Един лек, мерси, мерси. Home base. Бъхти тъпят. Да, заради това. Абе, защото просто не виждам какъв смисъл. Пресни огля на пето отвора мен. Май за мърля до 2, до 3 часа. Преси си, преси, аз съм си, аз са. Това вече е други въпроси са. Тези перли ще ги остава тук. Warband. Трябва се местия, защото ще ме риднат накрая. Те се опитаха ми риднат честовете, но риднаха само някой. Пък не бе ги напредах в хората. Ще поне имам два честа по... Един чест и половина каски. Това е добре. Ще го пусна още нибъд, защото се е това лево. Нека стане и два точно и лево. Малко, няма веднага го пусто, късно. Не стримваш, т.е. Късно някой да ми даде храна. Може няколко би биди шалявам. Съжалявам за което му. Добре. 237 субскрайбера имам за сега, добре. Ама, кажи, ама, ако бях фен, ега, толкова ми те мисля, че ти давам. Ами, какво има? Дай ли даваш? Базикам се. Не съм заднявайте. Някакъв е скочил в лески, а то не. Но така мисля да е. Ще опитаме да пробваме нещо, тъй като ми не скочим. Не знам, не сме... Лягам.
Питам момента и моля, взимам ти, защо ме фокса този... Не съм си взел по-шанки и дървати. Този им доста слаб. Едно в една, да го сега ще го сцепа. Той ще ме... Си взех много по-шанки, това е проблема. Забрали си взема с хилтките. Затова ще избягам, защото... Идваме за Dead Promo. Ще взема една голденка. Рипна ли той? Не. Причуми си някой. Ще последна ми бута на една. Някой метни... Мет... Аз ли метах това пе? What? Бе, искам се ме върна. Метно. Някой да умрям. Явно никой не умря. На Warpant. Деш минути от крайна страна, хайде 15. Утре, ако успея. Окей. Чето съм оправил, ако се оправя. Седна. Ох, скорица. Оха, добре, така е по-вълно. Ваше ни годинки, ваше на годинки ще ми стигнат. Не съзнам с цяло пиви. Пошенки. Не цяло пиви, а цяло инвентар. Почти да. Ще му напиша пак, може просто да не го видя, само ще да малко по-назад. Това вече с по-малко, не 15 минути, защото сарката е по-бърче. 10 минути макс повече да остана, но явно може да дойде и нещо си от... Но тук има някакъв по-шки ход. Явно доста обсидиан. Видам скайп. Нещо някой не написал. Влезо в България, нещо си... Да, може да си... Не, мерси. Я играл в други сервери много. Тома няма никой. Ако последен път да ти има върх трети, ако някой ще дава. Да дава, ако няма да дава, ще лягам. Няма да лягам, но сега ще се изчакам някой да дойде през това време. И вита върх трети. Трябва да напишем. Който искам. На Warpred. Дявам с някоя дое. Тук не дое на дое. Семен. Оха. Ще седна като някой пич и ще изчакам някой дое. Дай ти на мен.
Ма няма никой да идва. Някога дойде, ама не знам, ще ми даде още нещо. Трябва да ми даде още отново. Искам си седа така. Сега дойде само да се бие на стрима. Виктор Беги Бест, Гост Пи Пиер, Шетна Смуя. Още някакви дойдеха. Да я стана вече. Цак. Пъти си това. Реши ми да нещо. Наредава. Айде, инвизибълката ги взе, брат. То с много тъпо. Тя много ги мрази нагли. Ари здесь бе? Вот трец. Бах ти наглед Виктор Беги Бест. О! Пош ми даже. Ви се шок на смой. Пош ми даже. Ох! Ома и нещо ме е бъл. Даде ми 8 лева. Мерси, мерси. Нека идва да ми даде нещо. Живи. Тъпо две. Тя неща ми спада. Мерси, мерси. Офлайн. Сият, уит. Победителя и H83. На този тъпия колко ще му здравувате. Пак последен път питам. Ако някой ще идва. Трябва да дава нещо. Да идва. Защото ще давам. Има 9 минути в края на стрима няма. Докато не стане 2, няма да го спра. Чакаме, който ще идва да идва. Значи, той ще ми даде някакви неща. Надявам се, да. Много нещо иска да ме пребе. Да си знак, че не ще се бава този. Аутс. Никой не му искам трети към нивата. Ради. Да, извам. Явно ме бъзикал. Как си очаквах? Поискаш му? Я ми това съм бал. Така ми се погледам как е тъп скина. Аре дай нещо бе, ще даваш. Ще ми да е голник явно, надявам се да е. 19 голден кей и някой инвизибъл ги взе. Господи Пиер, тенс брат. Кари, хайде излизаме. Thanks. Не ме интересува, че я за някой. Трябва на който ще давам нещо за стрима така до мен. Напиша го грешно. Защото... Да видиме, ако има някой. Funny Bunny PvP. Прямо. Айде, хай по-напред, не ми искам да мърна. Благодаря между другото.
Гони, гони. Дай чест. Охо. То си държи често в Ender Chest, хора, на бъдете сметка какъв бедня. Бедня. Няма да сте дари. Найдем си. Така са ми плашените, явно никога няма да. Това мисля, че може си успавам колко искам. Майя, никой да дава повече. Хи-хи, хай, монстера. Кем ми мога да ти раз? Едно въсе. Екс. Бро. Да, я со шлемом. Если не мисли. Да. Пишу после, брати. Не, мутва ти веста. Тук пишешь. Колко много голенки. Колко много реда няма един да ме мут. Китове няма нищо. Не, просто питам който иска да идва и така, защото и без на някакво прави и шлем. Не им казвам, ари идвайте нещо, защото питам на който иска да идва, на който не иска да не идва. Не ги карам на сила. Ми, що ми ги даваш, ще ги взимам, аз не е всеки път. Не искам аз. Да, имам искам. Не искам да. Абе, който иска да идва да и дава, просто и за това. Не за друго. Който иска да идва ти дава неща. Да, който иска. Много проблем си. Еми, хората, какво му правят? Те искат, аз не си не ги казвам да дадат. Аз не. Ама аз не ги карам на сила. Който иска да иди. Не знаеш. Върна малко така тъпичка, ама просто питам. Ама не ги карам на сила, разбираш. И това е доверно? Нищо, просто да не майте ми се бия. Много глед, направо ми разбиха всичко глед. Нищо не е. Никакви мрави фоки. Интересно, как се разбираш?
Ма не ми е за това, ама просто да ми дават, ако ще дават, просто питам, който ще идва да идва, който няма пари и такива неща да не идва. Даже не един... Ми да. Ми да. Да. Еми, просто бедните да не идват, тези деца много богати, що па да не дойдат. Ма не всички, който иска, който иска. Са. Даже един, имаш един юзер, да искаш и ми давайте, аз не му исках от него, защото до тендери и такива неща, този пламен, даже потреша му върна парите. Опа, виж го ендера, че аз ще му дам пари. Като не питат, винаги им давам. Ела на въртолет, не, не иска повече вече. Ма няма му давате нищо, бе. Ето, 100 каша му дам на пламена. Еми, дават ми плода на пара, даже някои пъти те ме викат. Дарех му 100 кана на пламен, че се кифи. Трей, то ме вика, не, не, няма. Интересно ми е, но. Ела бе, защото ще рейнах някакъв ела тук и не възце. Не ми давай. Леле, виж фулки. Не, не, той няма. Warp 3. Не, не са. А и може би в момента имам повече фулки от теб. А, не ме той вече те инвъзна. Не го инвъзнах, инвъзнах този път. Виж, молят ме чак. Понякога. Да, и понякога ме молят. А ти имам да вие какво ще ми даде, ако нещо много скъпо нямам да го искам. Това направя. Те ме карат някой път, аз просто питам който иска да идва, който не иска да не идва, просто само бедница. Ама аз не искам, който иска просто. Да даде така и просто... И да се види просто за клипа. Ама както и да е начало, има обед и рибка, пастърва. Един даже ми даде едно диаманче и едно гълче. Пастърва, може ли малко пари връщам ги като купа и гаспандър? Не, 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 ще ти дам просто си имаш. Ама ти имаш пари ли бе? Да. Има какво има на пастърва, пиши нещо. Аз изкарчих доста пари. Не, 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 пиши нещо. Да бе, пастърва, не виж. Но не ми трябва. А, не, там ми замина май. А не, по сервера го. Да. Но не лагва нещо вече така. Много редко. Ти като иде, виж как да веднага зъби. Аз като е много ме обича този сервер и много ме обича. Да. Ой, гледам, гледам толкова как да стана като някой. Дикадист. Да. С устата му отворена, Гего. Много му се яде пастър, бе. Яде още. Аз не мога да моята да изяде чекот. Ама гледате? Да, бе, гледа там. Я човек. Ай, иде някакви да промара, умря. Ай, иде. Гико лично не ти пиша. А? Гико лично не ти пиша. Стрима пишат на ти да. Много рядко. Виж някакви ста земя. Нищо не спишат, някакви почти даже то пише някой път нагоре да имам какво пише. Гей сервера лъг на цели. То сервер крашва днеска за трети път, така му както е. Абсолютно път днеска. Айде бе, ми дава бедно. Хубава я съм. Го спирам, нали? Някакво по-чето, 2300, но ми се снимам с такова. Не ми се спи на мен, аз ще гледам телевизия. От датска. И после сидам тук си спа. Тук ми е по-добре.
Аре хора, чао.